И здравейте хора, аз съм Дани и в това видео ще ви покажа как да вземете тези яйца около главата ви в Minecraft. За това, което трябва да направите, да дойдете в този вебсайт и от ето тук да си изтеглите Alt Animations мода. С този мод може да си променяте анимациите на тези от 1.7, нали? След като изтеглите Alt Animations мода, връщате се тук и идвате при Shop. След което ще ви откара тук, идвате при Cosmetics, пак Cosmetics и сега ще ви откара ето тук и търсите Easter Eggs, тук си ги купувате, нали? И след като сте си купили, трябва да дойдете пак при Animations, Filters, Cosmetic Settings и трябва да цъкнете Reload Cosmetics, след което вече ще имате ето тези яйца по вашата глава, нали? И надявам се клипът да ви е харесал, ако така го харесайте, абонирайте се и чао!